Вие сте на път да откриете една изключително рядка тайна, която повечето мъже никога няма да узнаят за привличането на жени. Уверявам ви, че до момента, в който приключите с гледането на това видео, ще знаете точно как да говорите с жените, как да влезете в съзнанието им и как да ги накарате да чакат с нетърпение следващия път, когато ви видят или чуят. Това сте вие, а това е момичето, с което ще говорите. Какво трябва да й кажете? За какво трябва да говорите и как да направите така, че разговорът ви да тече гладко. Това е първата грешка, която можете да направите, когато започнете да говорите с момиче. Когато говорите с нея, не премисляйте темата на разговора и начина, по който ще говорите. Преди да навлезем в детайлите, искам първо да промените гледната си точка по въпроса. Искам да промените вътрешното си мислене. Когато говорите с момиче, трябва да помните, че тя е просто човешко същество. Нищо повече. Нея поставяйте на пиедестал само защото е привлекателна. Знам, че това може да звучи повърхностно и като нещо, което сте чували преди, но е важно да го запомните. От сега нататък, всеки път, когато говорите с красиво момиче, искам да си спомняте за мен и да си казвате: тя е просто човешко същество. Второто нещо, което искам да запомните, е, че трябва да гледате над себе си като на по-висока позиция, докато тя е на по-ниска. Не се притеснявайте, ще ви обясня как можете да направите това по-късно. Но за сега просто слушайте. Сега, когато говорите с момиче, нейното подсъзнание, инстинктът, който контролира любовта и търси правилния човек, ви оценява, за да види дали сте подходящ за нея или не. Нека ви обясня какво е привличането за една жена. Най-важната концепция, която трябва да разберете, за да успеете с жените, е привличането. Без да разберете как работи привличането, никога няма да успеете с жените и запознанствата. Няма изключение от това правило. За разлика от мъжете, жените често действат въз основа на това как се чувстват, като вземат решения, водени от емоции, а не от логика. Те виждат нещо, чувстват нещо и реагират на това чувство. Тъй като действията им са основани на емоции, те по същество не могат да контролират кой е привлечен и кой не е. Привличането е подсъзнателен отговор, който жените имат към определено поведение, демонстрирано от мъжете. Следователно, за да задействате привличането, трябва да включите тези поведения в личността си. Но преди да се потопим в конкретиката, позволете ми да изясня някои неща. Първо, жените не контролират към кого са привлечени. Второ, жените не контролират към кого не са привлечени. Това означава, че привличането се случва на несъзнателно ниво и жените не могат да го контролират. Сега искам да си представите тази подсъзнателна част от съзнанието на жената като радар. Когато започнете да говорите с нея, той светва и започва да ви сканира, за да види дали сте подходящ за нея или не. Този радар е отделен от съзнателния й ум, което означава, че ако този радар ви иска, нейният ум няма да може да каже «не». Ето защо толкова много жени в крайна сметка се влюбват в същия лош човек, който ги малтретира и им изневерява. Нейният мозък постоянно й казва: «Ти направи същата грешка, ще бъдеш малтретирана отново, ще бъдеш измамена отново». Но тъй като тя е биологично програмирана да мисли емоционално и радарът й е изключен от ума й, логиката й не може да я контролира. Преди да продължим, искам да вземете този факт със себе си. Всяко момиче в света, от момента в който се роди, има една основна цел в живота, а именно да намери правилния мъж за нея. И знайте, че това не е типичният разговор, който чувате от обществото, а биологичната истина. Една жена може да е учен или астронавт в НАСА, но дори и така, крайната й цел остава да намери подходящия мъж за нея. И този подходящ мъж не е някой, който тя избира, а по-скоро радарът вътре в нея е този, който го търси и избира. Така че от сега нататък, когато и да говорите с момиче, знайте, че този радар вътре в нея ви сканира, за да види дали сте подходящ за нея или не. Този радар търси много неща във вас. Едно от най-важните е дали изглеждате по-добър от нея или тя е по-добра от вас. Начинът, по който тя определя това, е като наблюдава как взаимодействате с нея. Дали се отнасяте с нея по начин, който показва, че виждате себе си по-добър от нея, или я виждате по-добър от вас. Ако се отнасяте с нея така, че виждате себе си като по-добър, радарът ще разбере, че сте по-добър от нея. И тогава жената ще стане ваша.
Знам, че това може да звучи объркващо и знам, че изглежда трудно и сложно, но повярвайте ми, до края на това видео ще разберете всичко и ще знаете как да накарате всяко момиче, без значение коя е тя, да мисли за вас цял ден след разговора ви, без дори да знаете защо го е направила. И така, какво трябва да направите и какво трябва да кажете, за да накарате радара да разбере, че виждате себе си като по-добър от нея? Нека започнем с нещо просто, което много хора пренебрегват – езикът на тялото. Ако някога сте се опитвали да изследвате езика на тялото, ще откриете, че някои казват, че трябва да държите главата си изправена, други казват да не слагате ръцете си в джобовете, а трети казват да седите с изправен гръб. Първото нещо, което искам да направите, е да забравите за всичко това. Всичко това са глупости и няма да ви помогнат изобщо. Има 3 неща, върху които искам да се съсредоточите по отношение на езика на тялото. Често срещана грешка, която много мъже правят, е да се навеждат към момичето докато говорят. Това често я отблъсква, защото подсъзнателно сигнализирате, че се интересувате твърде много от нея. Вместо това, създайте си навик да говорите с нея, докато се навеждате назад. Това е първата точка. Втората точка е да започнете да се отдалечавате, когато тя каже нещо, което не одобрявате. Например, ако едно момиче каже «Наистина не съм заинтересована», можете да отговорите с «Знам, вероятно съм твърде много, за да се справяш. Ти си твърде добро момиче, така или иначе». След това започнете да се отдалечавате, докато го казвате. Вероятно ще я видите или да върви към вас, или да се опитва да ви спре с бърз коментар. Привлекателните момичета не са свикнали да се отдалечават по този начин, те обикновено са свикнали да бъдат преследвани. Следователно, отдалечаването ще демонстрира висока стойност, което автоматично ще я направи по-привлечена към вас. Третата точка и най-важният момент в езика на тялото, който искам да запомните през целия си живот. Ще ви дам един пример, за да го разберете. Представете си, че седите до важен човек, някой с висок статус. Как бихте седнали? Вероятно не бихте седнали спокойно. Бихте се опитали да покажете уважение и не бихте се чувствали комфортно. Бихте се усмихвали и смеели сами, за да им угодите, но сега си представете, че седите до приятел, когото познавате от 10 години, или седите до брат си. Какъв би бил езикът на тялото ви? Най-вероятно изобщо не бихте се интересували от това как седите. Може да седите с протегнати крака, може да се облягате назад и да им говорите. Не ви интересува дали те седят до вас или не. Така че когато двама души седят и разговарят, този, който има по-висока стойност сред тях, е този, който седи удобно и не се интересува от другия, който седи до тях. Това е нагласата, която искам да възприемете. Когато говорите с момиче, първото нещо, което искам да направите, е да седнете удобно в позиция, която ви кара да се чувствате комфортно и да не се интересувате как тя ви възприема. Тази идея за това как трябва да седнете, трябва да изчезне от ума ви. Ако искате да поставите ръката си в джоба, направете го. Искате да го извадите, извадете го. Искате да вдигнете крака си нагоре, вдигнете го. Ако искате да се облегнете назад, облегнете се. Важното е да ви е удобно и да правите това, което ви кара да се почувствате комфортно. Момичето няма да се интересува какво правите с ръцете или краката си, докато говорите. Тя ще се интересува само от това дали седите удобно или не. И искам да приложите този начин на мислене към целия си живот, не само към момичетата. Моля ви, спрете да отдавате толкова голямо значение на езика на тялото си и на това какво трябва да правите, за да впечатлите другите. Правете това, което ви кара да се чувствате комфортно. Никой не ви е длъжен с нищо. В момента, в който започнете да мислите какъв език на тялото да възприемете, знайте, че сте на грешен път. Моля ви, научете се да се чувствате комфортно. Помирете се със себе си и не се интересувайте какво мисли тя. Седнете така, както ви харесва и правете това, което искате. Когато правите всичко това, жената ще усети, че виждате себе си по-добре от нея. Сега приключихме с езика на тялото. Да преминем към разговора. Как да общуваме с нея? Ще ви дам една формула, която искам винаги да помните, когато говорите с която и да е жена. 50% от разговора трябва да бъде за нея и нейната личност, 30% от разговора трябва да е за средата около вас или за нещо друго и 20% от разговора трябва да са за вас. Не се притеснявайте, ще ви обясня всичко подробно, но преди да продължим, не забравяйте да харесате видеото. Искаме да достигнете до 150 харесвания. Защо тогава 50% за нея и само 20% за вас? Защото във всеки разговор между двама души, човек
Човекът, който се нуждае от одобрението на другите, е този, който говори много за себе си. Представете си, че провеждате интервю за работа. Разговорът ще бъде за вас, вашата личност и вашите способности. Не за човека, който ви интервюира, защото вие сте този, който се нуждае от работата, а те от контрола. Същото се отнася и за разговорите ви с жените. Човекът, който говори много за себе си, е този, който се нуждае от одобрението на другия. Ето защо трябва да говорите повече за нея, отколкото за себе си. Така че нека започнем с първата тема, която е да говорите за нея. Как да го направите? Разговорът трябва да бъде за това, което харесва и не харесва, как е прекарала детството си, как планира да живее живота си, какви са мечтите й, какво обича да прави в свободното си време, какво вижда като положително в себе си и какво вижда като отрицателно. Сигурен съм, че схващате идеята. 30% от разговора трябва да бъде за средата около вас или нещо друго. На този етап искам да сте наясно с едно нещо. Не мислете какво трябва да кажете, каквото и да ви дойде на ум, кажете го. Представете си, че седите до приятел, с когото се познавате от 10 години, говорите за всичко и за всичко. Добре е да кажете нещо глупаво. Важното е да не изглеждате така, сякаш се опитвате да кажете нещо, което не е глупаво. Просто продължавайте да говорите и не се придържайте към една тема. Не се опитвайте да останете сериозни и да обсъждате важни теми. Представяйте си, че сте пияни и говорите. Говорете за каквото и да е, дори да няма смисъл. Важното е да не изглеждате, че се опитвате да предадете определена идея или да говорите сериозно, просто продължете да говорите. По време на този разговор, просто продължете да говорите и да казвате каквото ви дойде на ум. Ако влезете в спор по дадена тема, не се ядосвайте и не спорете, за да докажете своята гледна точка. Помнете какво ви казах по-рано, не се нуждаете от нищо от нея, не се нуждаете и от нейното одобрение. Не е нужно да се съгласявате с нея през цялото време, но не се измъчвайте, опитвайки се да й предадете определена идея или да я убедите в нещо. Говорете за най-важното, когато говорите за себе си. Никога не се опитвайте да й покажете, че сте невероятни. Не говорете за вашите постижения или приключения. Позволете ми да ви дам един златен съвет. Когато говорите за себе си, винаги се подигравайте малко на себе си. Опитайте се да разкажете история, която ви кара да изглеждате глупав или луд, а не история, която ви прави да изглеждате като герой. По този начин тя ще види, че не се нуждаете от нейното одобрение. Друго нещо, което искам да направите, е да бъдете мистериозен. Вашата личност трябва да има елемент на мистерия. Да бъдеш мистериозен не означава, че трябва да лъжете за вашата личност. Това просто означава, че не трябва да разкривате твърде много за себе си. Много момчета са склонни да дават подробни отговори на всеки въпрос, зададен от момиче. Например, ако едно момиче те попита «Къде работиш?», повечето момчета могат да отговорят с «Работя в еди коя си фирма на тази позиция от 9 до 5». Грешката тук е, че като даваш твърде много информация твърде бързо, те неволно сигнализират за ниска стойност, която работи срещу тях. Нека се справим с това по правилния начин. Ако едно момиче те попита «Къде работиш?», бихте могли да кажете нещо като «Чакай малко, току-що се запознахме и вече ме интервюираш». Виждате ли разликата? Докато не разкриете твърде много за себе си твърде рано, винаги ще има повече, което тя ще иска да знае. Ето още примери. Например, какво правиш в събота вечер? Ти. Нещо вълнуващо, но е тайна. Съжалявам, не мога да ти кажа. Тя. Бил ли сте някога във връзка? Ти. Не те познавам толкова добре. Не обсъждам лични неща с непознати. Сега, когато знаете всичко това, все още ще имате един малък проблем, който може да възникне. И това са тестовете, които тя ще ви подложи. Когато жената ви говори, този радар вътре в нея ще я накара да направи някои неща, за да ви тества, да види дали сте истински мъж или не. Тя ще се опита да разбере дали наистина сте правилният мъж. Тези тестове, когато се случат, често карат мъжете да се паникьосват и да загубят фокус. И въпреки, че току-що ви дадох тази формула и ви обясних какво да правите, един единствен тест може да ви накара да загубите самообладание и да забравите всичко. Или един единствен тест може просто да я накара да се съмнява, че не сте истински, че просто се преструвате, че я впечатлявате. И така, как се справяме с проблема с тестовете? Не се притеснявайте, всеки проблем има решение и за проблема с тестовете ще говорим в следващите епизоди на нашата поредица.